Вчера беше ден 6 от Беговица до хижа Пирин. А половината път заваля бахти дъжда. Бай са майха. Вариш и само чуваш някакви гръмове. След малко вижда светкайца. Броиш. 1, 2, 3, пуф, гръм. След малко вижда светкайца, броиш 1, гръм. Майката си е бао. Градушка, лудница. Добре, че спря се. Изсушихме при едни овчарчета, краварчета. Много добри хорица. Чайчина почерпиха да са живи и здрави. После пристигнах някакси 11 юли на до рождения ден. Бири-мири, яко, чибапчета, чифтета, яко. И така. И кмета на Кълтени салати, лудница. И сега вариме към Роженски манастир. Надяваме се да стигнем и да може да се приберем.